Приятели, здравейте! Да ви покажа така газовата пита, която ползвам. Фирмата, това марката Нургаз. Нургаз много са добри, може би най-добрата в тая област, която голяма като площ, голяма като киловати там, като излъчване също. Ето го тук как се. Голяма газова бутилка от големите, разбира се. С редуктор, вентил, редуктор. Без него не може. Тук. И смъркуч. Смъркуча се свързва към самата газова пита. И тук това, което искам да ви обърна внимание. Трябва и здраво да се затегне маркуча към крана, който е към кранчето, което е отваряне и затваряне на гъста, която е и така. Има си тук, не е лошо като вариант на село в пустоща. Един добър вариант. При положение, че тока е толкова скъп. И особено като е минус 10, минус 20 навънка. Трябва да се внимава. Все пак газ. Това, което на мен ми се случваше. Тук не го бях стегнал добре и гъста изтичаше, нали, и се запали така веднъж. Но не е опасно, не е опасно. Това не е бензин, газовите бутилки са много яки тия, стоманени. Това трябва да го хвърлиш в огън да гори половин час, за да гръмне. И така, надявам се. Както ми каза продавача, със здраве да го ползвам. Ето го, сега леко го развъртваме. Чува се изтичането, вече е с запалка.